Шумен е в готовност да приеме украинци. Това стана ясно по време на среща между общинското ръководство и консултативния съвет към общинския съвет. Има възможност да се приемат около 20 бежанци от Украина в кризисния център, като ще им бъде осигурена и безплатна храна. Успях да проведа разговор с собствениците на хотела или с управата на хотел Шумен, а също така те са и на хотел Мадара. В хотел Шумен могат да осигурят някъде около 100 места, които да отседнат в хотела, имат и заведение, но тук стои въпроса, те ще подготвят и определена оферта и цена, кой ще поеме разходите. Около 100 места ще бъдат осигурени в хотел Мадара. По предложение на кмета Любомир Христов ще се иска съдействие от народните представители от област Шумен, за да може държавата да поеме разходите. Определена сума ще бъде гласувана и от бюджета на общината. В дом Детелина, ако трябва да бъдат настанени деца, там имаме около 10-15 свободни места. Разговаряли сме с директорките на детските градини, могат да бъдат поети деца в детски градини, в детски ясли, а също така и в някои от учебните заведения на територията на града. Има възможност да бъдат настанени около 50-60 бежанци и в студентските общежития, но за да се случи това, трябва да разреши Министерството на образованието. Тези хора, които влизат, които са вакцинирани или влизат с тест, естествено няма проблеми да влязат в страната, но тези, които не са вакцинирани, нямат тест, трябва да посочат мястото. Това също важи и за настаняването, че предварително трябва да посочат мястото, където ще бъдат настанени. 72 часа минимум трябва да са под карантина, след което да се направи тест и евентуално тогава вече да са или да бъдат освободени от карантината. Все още няма и указания от Министерството на здравеопазването по какъв начин ще им се оказва медицинска помощ. Подкрепа оказа и Шуменската симфонията, като предлага да вземе на работа музиканти, които свирят класическа музика. Координационен център ще събира информация от желаещите да помогнат. Към момента не са постъпили конкретни искания към общината за приемането на бежанци.